Сагата с конкурса за избор на нов директор на Регионалния исторически музей във Видин продължава. Още 24 часа ад заради бури и наводнения в Северозапада. Депутатите се събират на първото си заседание утре. Росица Кирова е предложена от ГЕРБ за шеф на парламента. Започва централната емисия новини на MS News. Здравейте, аз съм Калин Иванов. Продължава сагата с конкурса за избор на нов директор на Регионалния исторически музей в Видин. След като сагата стигна до Министерството на културата, кметът на Видин бе привикан, за да обясни дали са спазени всички процедури около избора за нов ръководител. Община Видин пък от своя страна пусна възражение срещу констатациите на Културното министерство. Има ли разрешение по казуса? Въпрос към Ирена Василева. Добър вечер. Здравейте и от мен. За пръв път кмета на Видин коментира ситуацията с музея, а избора на директор се свежда до там кой да контролира трафика на антики в Северозапада. Казусът е предаден в съдът и оттам се очаква неговото разрешение. Вижте повече в следващия репортаж. Сигналът до Министерството идва след жалба от конкурентен претендент за поста, а малко по-късно от ведомството излизат с констатации за нарушение на процедурите около избора. Според кмета на Видин, констатацията на ведомството е тенденциозна. В състава на комисията участват 2/3 членове на Министерството на културата, като представители на регионални музеи в страната. Това всичкото се съгласува. Има съответни показатели, на които кандидатите трябва да отговорят. Какво да са завършили? А според документи, които изтекоха в мрежата, сегашната директорка на музея няма подходящото образование, което доведе до спекулации, че представила фалшива диплома за завършен колеж. Имате ли идея дали сегашният директор на музея е с фалшива диплома? Ама вижте, това са едни такива потвъргани наистина, от хора, които са с трето отделение и са завършили пуца, не знам си къде. А вие твърдите ли, че е с фалшива диплома? Не, аз не го твърда, казвам това, тогава... което... Аз затова е към всичко е съда. Диплома работи 20 години в музея. Господин Делков, нали сме тук да развенчаваме... Точно развенчаваме ги, дипломата и не е фалшива. Добре, кой нормален журналист не би питал това, при условие, че се върти от 2 месеца в Фейсбук? Само ако искате да добавя нещо в момента, предпочитам заточните репортажи за България на Георги Марков. Там имам една много хубава мисъл, че некадърността много бързо се сдружава. А според кмета, борбата не е за нов директор на музея във Видин, а кой да контролира контрабандата на антики в региона. Колко години прокуратурата се занимаваше с старото ръководство на музея? Не, че нещо е произлезло от това. Аз не оправям никакъв упрек никому. Но казвам, че това е обществена тайна. Цялата информация по казуса вече се намира в съда, а ръководството на музея щяло да коментира казуса едва когато съдебната сага приключи. Това е за сега от тук, Калина. Ние продължаваме да следим темата с подробности. Ирена Василева за казуса с новия директор на Регионалния исторически музей в Видин. Благодаря ти за това. И още акценти от брифинга на кметът. Започнаха подготвителните дейности в Видин по проектите за 4 нови входа за влизане в града заради изграждането на магистралата до Ботевград. Това съобщи кметът доктор Цветан Ценков и уточни, че те ще са част от новата визия на Видин. В момента са започнали проучвателните дейности на 4-те места, откъдето ще се влиза с пътни превозни средства. Това са Новоселци, Иново, Капитановци и при завод Видахим. Предстоят да се направят и геоложки проучвания и проектиране на новите места за влизане в Видин. Те ще бъдат 4 лентови и художествено осветени. Според Ценков, изграждането на магистралата до Ботевград е необратим процес и публикуваната информация за спиране на строителни дейности силно е притеснила видинчани. Причина да се иска изграждането на магистрала от Видин до Ботевград са жертвите на пътно-транспортните произшествия в този участък на международен път Е-79. Стоп кадър в телевизионно интервю
прати заместник кмета на Видин в обяснителен режим. В предаване на телевизия Видин в кабинетът на заместник кмета Светослав Корчев се вижда стоп палка на МВР. Кметът обаче обясни как всъщност се озовава там. Аз дори не съм убеден, че това трябва да бъде коментирано, но нека да отговоря. Става въпрос за палка, която палка всеки граждан има достъп до такава от магазините. Може да бъде закупена, реално тя ми е подарък. Никога не е ползвана по предназначение, т.е. да бъде регулирано движението при ремонтни дейности. Тя виси на дръжката на прозореца в кабинета ми зад мен, откакто ми е подарена и никога не е излизала от този кабинет. Тя не е на органите на МВР, съвсем обикновена палка и не виждам по какъв начин аз нарушавам закона. Така че наистина е безпочвено това твърдение, което е пуснато в Фейсбук. Благодаря и аз. Още 24 часа наводнение и бури и ад за живеещите в Северозапада. Каква беше картината в най-засегнатите райони? Въпрос сега към Атанас Атанасов. Добър вечер. Здравейте, оранжев код е обявен за Враца и Монтана. Кодът за Видин е жълт. Поредна нощ преживяха жителите, инфарктна нощ преживяха жителите на Северозапада. Хронологията на събитията вижте в следващия репортаж. Моля! По данни на Националния институт по метеорология и хидрология, за последното денонощие в района на Монтана са паднали близо 41 литра дъжд на квадратен метър. Във Враца, по данни на общината, поривите на вятъра са достигнали до 70 км в час, а за около час по време на бурята в града и околностите са паднали над 31 литра на квадратен метър. Най-засегнато се оказа село Рогозен. Нощи, изведнъж всичко се стъмни, нищо се не вижда, буря и почна с дъжд. И после град, горе-долу колко ти ябълчици. И зарина всичко, това беше в лед, бръздите плуват, газиш, лед и вода, насекъде колко 20 на сантиметра лед. Имаше навсякъде, тук е изчистено всичко. Имам повреда по къщата, горе цигли, изтрошени прозорците, там където нямам до грама от другата страна. С нощи, за съжаление, ни сполетя едно природно бедствие, което от дълги години не беше характерно за нашето село. След един обикновен лек повех на западния вятър, дъжд и след това страхотна буря. С градушка, която продължи около 15-20 минути. Нанесени са щети на домакинствата в различни размери, но няма непострадало домакинство. Реколтата, която е на стопаните в дворовете ми, е над 90% унищожена. Плюс това има нанесени щети по къщите, счупени прозорци, счупени керамиди. Чакваме помощ, може би ще има заседание, ще реши общината каква помощ, на кой, каква да се отпусна. Но за сега при нас няма такава информация. И не мога да съм точен да ви кажа. Това ще бъде за... Да се надявам, че към напредването на времето, към каране дене ще има и такава информация. Какво, как, кои ще ти се признаят и така нататък. В Лом са паднали около 23 литра на квадратен метър, а във Видин само 13. Макар че в Берковица са паднали около 10 литра на квадратен метър за последните 24 часа, пораженията от вчера са видими из целия град. Синоптиците прогнозират валежи и за утре. Очаква се спиране на валежите едва към края на седмицата. Тема, която продължаваме да следим. Атанас Атанасов за ситуацията в Северозапада. Благодаря ти за това. А централната емисия на Медиа Северозапад продължава. Ето как. Протест в Братаница заради убитото на пешеходна пътека 8-годишно момиченце. И още пореден ден на протести в Пирогов. И днес продължават протестите в Пирогов. Исканията на протестиращите остават същите. Да върнат уволнения директор на болницата Асен Балтов, а оставка да подаде здравният министър доктор Стойчо Кацаров. Настояват и за оставката на управителя на здравната каса и създаване на клинична пътека за лекуване на пост-ковид синдром за деца и възрастни. Оставка!
Протестът премина под звуците на песента «Джерусалема», която стана символ на всички медици, които се борят с коронавируса. В знак на подкрепа към професор Асен Балтов, към протеста се присъедини и актьорът Христо Мутафчиев. Значи преди една година палехме свещи и пляскахме по терасите в подкрепа на медиците от Пирогов и от другите болници, заради това, че се справят с COVID-кризата. А сега изведнъж те са престъпници. Исканията на медиците остават същите. Оставките на здравния министър и на управителя на здравната каса и създаване на клинична пътека за лекуване на пост-ковид синдром за деца и възрастни. Пътеката 104 за болни по COVID е 6 дена. По предписание на касата може да бъде плюс-минус 2 дни. Айде да ми обясни някой в тази държава, как една пневмония, тежка вирусна пневмония, с каквато идваха хората, защото в Пирогов не идват леки случаи, как на седмия ден да му каже: съжалявам, обаче касата повече не плаща за вас и аз трябва да ви пусна вкъщи. Те правят едни мисове, които правят осложнения на сърцето и трябва наистина да има такава пътека, за да може адекватно да се лекува детето след или възрастния след COVID. Според доктор Стоян Сопотенски, който се включи в отвореното писмо в подкрепа на здравния министър, доктор Кацаров не може да си позволи да лъже пред цялата страна, че не е подписвал въпросните документи за хоспитализация в Пирогов. Нищо не може да се случи в една болница без знанието на директора. И то в дълъг период от време. Всяка седмица има рапорти. Това е абсолютно невъзможно. Не може един директор да не знае какво се случва в болницата. Лекарите от тази болница владеят Лекарския съюз в София. Участват активно в централата. Така че те имат ресурса да влияят. Медиците от Пирогов са категорични, че ще продължават с протестните действия, като мислят да ги пренесат пред президентството. Протести в Братаница заради убитото на пешеходна пътека 8-годишно момиченце. Хората настояват за строги наказания за извършителя. Хората от Братаница се събраха с искане за незабавни действия от държавата. Те твърдят, че по главния път никой не спазва правилата за движение. И те всеки ден са на крачка от нова трагедия. Една кола, номера ни го видяхме, бехме потресени. С 130 км мина от тук. Тук изобщо не се спазва дистанция някаква, скоростите също. Все едно е магистрала. Сещат, защо трябва ние да чакаме да се случи нещо, ето както вчера, някаква голяма загуба. Искаме нещо да се предприемат някакви мерки, ако трябва да се сложи легнал полицай. Но трябва някакви мерки да се вземе, защото се кара безобразно. С такива скорости тук ще се изтрепим всички. Хората бяха изненадани от засиленото полицейско присъствие в Братаница и спряното движение тази сутрин. Защо е отбито движението сега в момента? Вие мислите ли, че ще има справедливост? С ужас и днес очевидците на трагичния инцидент си спомнят за блъснатото дете и продължават да търсят виновните. И днес обект на коментар бе закъснението на екипа на спешна помощ. Сестра ми звъня на линейка на 112 поне 3 пъти, 4 пъти. Всички, които бяха наоколо, имаше много хора, казва, че е дошла 30 минути след като се обадихме. От спешна помощ отново отрекоха обвиненията към тях. Сигнал е получен в 11.40. Екипа пристига на място 11.51. Детето е клинична смърт, реанимация в пълен обем и тръгва да се кара към спешно приемно отделение на МБАЛ Пазарджик. Разследването по случая продължава. А за утре е насрочено първото заседание на 46-тият парламент. Прага на новото народно събрание прекрачват нови лица и ярки лидери. Всеки със своя политически профил и със своя речник. Какви хора влизат в 46-тия парламент? Репортаж на България On Air. Няма нужда да се лъжим, че този парламент едва ли ще изкара пълния си 4-годишен мандат. Макар и с кратък мандат, депутатите в 45-я парламент използваха времето за промяна в политическата реч. Страх ви тресе, страх! Не се дръжте глупаво, аз не съм изнервен въобще. Да започне възстановяването на нормалността в българската политика. Думи, думи, думи! Така, представата за норма в политиката придоби друг смисъл, а образът на депутата вече е с различен профил.
Виждаме само агресивно самозащитно поведение, разцепване и опити да се надмогва, да се доминира. В същото време народа ни има нужда от съвсем друг разговор. Искаме всъщност да избираме политиките, а не просто лидери. Лидерите обаче водят разговори през социалните мрежи, а думите хаос, статукво и популизъм изместиха добре познатите призиви за коалиция, отговорност и подкрепа. Това говори за липса на социална база. От една страна това е бягство от автентичност, от откритост и правдивост в действията. От друга страна издава емоционално прегаряне. Ще ви кажа кой стои за това правителство, извънземните. Е, те как започват междузвездни войни? Така политическите войни стигнаха космически размери, а добрият тон изчезна от речта на депутатите. Това, което се случи със снимката на американските космонавти и астронавти, е брутална простащина. Където се е намесила природата и медицината е безпомощна? Все още шества травматичния нарцисизъм, компенсаторното защитно мислене и опита да си значим, като унижаваш другите. Така че не съм голям оптимист за промяна в тая посока. И все пак има оптимизъм, че ще видим повече политика и по-малко шоу в следващия парламент. Да се говори за това от тук, откъде тръгваме и къде искаме да отидем. Не можем да се държим като някакви хора, които, нали, пуснали си децата пред блока. Време е шоуто да приключи. А това беше всичко от нас на тази пресконференция. Благодаря ви. Довиждане. Завършваме с информация за разпространението на коронавируса. 113 са новите случаи на новият COVID-19 при направени 18183 теста. Положителни са малко над 0,5% от пробите, показват данните на един информационен портал. Така доказаните случаи у нас към момента са 423078, от които над 7500 са активни. В столицата са регистрирани 45 нови случая, във Варна 8, а в Пловдив 7, в Хасково те са 5, в Бургас, Велико Търново и Пазарджик са по 4, в Кюстендил, Кърджали, Търговище по 3, в Габрово, Русе, Силистра и Сливен по 2, във Враца, Стара Загора и Шумен по 1 случай, а в 8 области няма заболели, включително и във Видин. Трима души с COVID са починали за денонощието, оздравели са 189739 души. Трима души с COVID са починали за денонощието. Според Националната информационна система, новият COVID-19 е констатиран при 13459 лица медицински служители. Нов случай на медицинска сестра е регистриран през последното денонощие. 1,919,722 са общо поставените дози от ваксините срещу COVID-19, 7779, от които са приложени през изминалите 24 часа. 877,158 души са завършили своя вакцинационен цикъл. Още новини на сайта ни mediaseverozapad.com. Сега останете с прогнозата за времето. Спокойна вечер! Вече има място, където може да направите всички видове застраховки на най-изгодни цени. Заповядайте в офиса на застрахователен брокер Балкан в Видин. Застрахователен брокер Балкан е създаден през 1998 година с плавно покачване на прихода до 30 милиона лева за 2020 година. Балкан АД е единственият български застрахователен брокер, член на групата WBN. В нея членуват над 100 компании от страни от Европа, Америка, Тихоокеанския басейн и Африка. Страхователен брокер Балкан. Сигурна защита и добри цени. Опитай още сега. Посети офиса на ЗБК Балкан на адрес Видин, улица Княз Борис, първи, номер 7, или се обади на телефон 0877 57 30 57. За повече информация посети интернет страницата www.zbkbalkan.com. Търсите просторно заведение за вашия банкет, рожден ден или кръщане.
ресторански комплекс Фантиге е мястото. Ние ще ви осигурим уют, огромно пространство за танци и вкусна храна. А за гостите ви предлагаме отдих в бутиковия ни хотел Фанти на брега на река Дунав. Заповядайте! През нощта над по-голямата част от страната ще е предимно ясно. Значителна ще е облачността над повечето райони в Източна България, а на отделни места там ще превали. Утре ще е ветровито. Вятърът от запад-северозапад ще е умерен. В Дунавската равнина и западната част на Горно-Тракийската низина временно силен. Над Западна и Централна България ще е предимно слънчево, а над Източна облачността ще е значителна, предимно купеста. На места главно в крайните североизточни райони ще превали и прегърми. Максималните температури ще са между 27 и 32 градуса. Над планините ще е предимно слънчево, преди обяд по високите части с времени увеличение на облачността. Ще дух умерен до силен северозападен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 21 градуса, а на 2000 метра около 12. Thank you.